вече далечната 2019 година с Дани бяхме на 8 декември в Банско, като той специално си дойде от Англия и където всъщност се случи запознанството. Случи се искрата. Именно тогава съдбата му се усмихна. Именно тогава той срещна Сани, като изгрев след дълъг път, който внезапно осмисля всяка стъпка преди него. Искам да ви покажа този документ. Това може да е просто подпис, но не забравяйте историята, която градихте преди него до сега и гледайте с нетърпение напред към това, което ви предстои да градите тепърва. Пожелавам ви един дълъг, щастлив, спокоен семейен живот. Нека умът и разбирателството винаги присъстват във вашия дом и винаги поглеждате на себе си с една голяма топлота и една голяма усмивка. На здраве за най-младото семейство на България. На здраве за семейство Христови! Ой, чакай, камерите, как? Ай, Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like a takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. You're the new MC, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick. Everywhere you go, you bring the roof down. Everybody knows you got your own sound. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. Yeah, you like it. The way you like it, oh, yeah, you like it. The way you like it now, yeah, you like it. The way you like it, oh, get up on your feet. Show me you got soul. Just the way you like it. So good, so fresh. The way you like it, oh, yeah, you like it. Just the way you like it. The way you like it, oh, so good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.